как хазната се напълни въпреки стагнацията и икономическата криза. Има ли изсветляване на икономиката, макар и в извънредна ситуация, нито бизнесът, нито гражданите са отлагали плащането на данъците, отчитат от НАП. Вижте другите водещи теми в посвета и у нас. Кога ще бъдат изборите за парламент? Президентът на среща с здравните власти и специалистите по COVID-19 у нас. На този етап на консултации изводът, основният извод е един, че въпросите остават много повече от отговорите. Подготовка за преминаване към втора фаза от плана за вакцинация сред учителите и в домовете за възрастни хора. Първа се записах, аз не съм се виждала децата, внуците от 2 години няма ги тук и затова може би ще пътувам. Трябва да съм здрава, искам да живея още. Втора простреляна жена в рамките на дни, този път в Шумен. Простреляната на Нова година в Ловеч е в стабилно състояние. Признание за български учени. Те са в първите 2% на най-добрите в света. Формулата на успеха е да харесваш това, което правиш, да не се отдадеш. Първо, работа, много работа, наистина денонощна работа и второ, екип. Вие сте с централните новини на БНТ. Добър вечер, аз съм Марина Матева. Здравейте във вторник, 5 януари, аз съм Даниил Михайлов. Президентът Румен Радев започна консултации за провеждане на прозрачни и безопасни за здравето на хората парламентарни избори. Дата за вота все още не е насрочена. И след днешните разговори неяснотата остава. Според здравния министър са обсъждани различни мерки, които ще бъдат обявени веднага, след като стане ясна датата на провеждане на изборите. За 28 март се говори заради изявление на президента в края на декември, че вотът трябва да е на най-ранната възможна дата. Днес премиерът Борисов беше категоричен, че именно това трябва да е датата на вота. По Конституция, президентът трябва да насрочи датата на парламентарните избори най-късно 2 месеца след изтичане на мандата на сегашното Народно събрание. Това означава, че най-ранната възможна дата е 28 март. Най-късната по закон е 28 май, което обаче е петък, така последната възможна неделя е 23 май. В медиите се появи и още една дата като вариант за парламентарния вот, това е 18 април. Първите консултации на държавния глава с министъра на здравеопазването Костадин Ангелов, с главния държавен здравен инспектор Ангел Кунчев и с ръководителя на щаба за вакцинирането Красимир Гигов се проведоха днес. Румен Радев и слуша и водещи експерти с изводите от днешните разговори Вера Александрова сега. Още няма указ за насрочване на предстоящите парламентарни избори. Интересно е да разберем дали след консултациите, които ще проведе в следващите дни, държавният глава ще преосмисли първоначалното си намерение за провеждане на изборите на първата възможна дата по Конституция, а именно на 28 март, или ще ги отложи за по-късна дата. На срещата днес президентът Румен Радев поиска да разбере от управляващите какъв е плана за действие за провеждане на предизборна кампания и провеждане на парламентарни избори в условията на пандемия. Министърът на здравеопазването увери, че са обсъждани различни мерки, които ще бъдат обявени веднага след като стане ясна датата на провеждане на изборите. Още по темата вижте в репортажа. Президентът ще проведе серия от срещи с представители на различни институции, свързани с организацията и провеждането на избори в пандемична обстановка, за да вземе своето информирано решение при определяне на датата на вота. Посочи, че пандемията няма да отмине скоро и трябва да се научим да живеем с вируса, включително и да се проведат избори. Напомни, че вече има и натрупан международен опит. Като президент за мен е изключително важно да се гарантира както конституционното право
на вод на българите в предстоящите избори за Народно събрание, така и да се гарантира и тяхното здраве. Министърът на здравеопазването увери, че се подготвя план или така наречения протокол за действие, който ще бъде приложен след като стане ясна датата на изборите. Повече от 2 месеца всички ние работим с хоризонта, който вие неофициално очертахте, 28 март. И цялата държава и здравните власти се готвим да проведем изборите на тази дата. И препоръките, и протокола, който ще направим, ще бъде пределно ясен. Има различни варианти, обсъждали сме ги и като организиране на самостоятелни секции за хора, които са преболедували, и като временно премахване на карантината в рамките на 1-2 часа, за да могат те да осъществят правото си на глас. Вицепрезидентът настоя за повече конкретика. Сигурно на този етап и нормално да не може да ни кажете всички подробности, но поне рамката на този план бихте могли днес да я споделите, за да знаем в какви посоки се мисли, дали всички възможни дейности и сфери са засегнати. Мислим, господин президент, как да гарантираме правото на хората, които са поставени под карантина, тъй като те по закон нямат право да напускат домовете си. Мислим как да осигурим сигурността на хората, които ще бъдат ангажирани в тези мобилни урни или в отделните секции. По-късно президентът разговаря и с утвърдени вирусолози и пулмолог. Подчерта, че за него е важно да чуе мнението на повече експерти. Професор Радка Аргирова предупреди, че за да се запази здравето на хората, които ще носят подвижните урни за гласуване, те трябва да са имунизирани поне месец предварително. Професор Андрей Чурбанов от БАН показа, че не подкрепя строгите мерки. За него гласуването не е нещо по-различно от ходенето на пазар. Обратно, доктор Александър Симичиев смята, че трябва да се приложат всички познати мерки. Президентът Радев обобщи, че за преодоляване на пандемията, за ефективна предизборна кампания и прозрачен изборен процес е важно да има навременна, всеобхватна и надеждна информация. На този етап на консултации изводът, основният извод е един, че въпросите остават много повече от отговорите. Говори като организация на предизборна кампания, организация на самия изборен процес по отношение на здравната политика и готови конкретни планове за действие. Според държавния глава е много важно също да се намери научен консенсус по всички важни и спорни теми. А премиерът Бойко Борисов е категоричен, че изборите трябва да са на първата възможна дата. 28 март. Според него няма за какво да се търсят оправдания, вотът да е на друга дата. Премиерът изрази учудване, че днес президентът е говорил по темата за датата на изборите. Ние на 28 март имаме обявена дата за избори. За тая дата се готвиме, за тая дата подготвяме медицинския протокол навсякъде. Да. Прогноза, ако можеше да даде някой какво ще бъде към 28 март, той ще да е шеф на Световната здравна организация, макар че и те не знаят. Така че 28 март са изборите, няма какво да се търсят оправдания. Ако някой на президента му е казал 28 март, той го е изговорил и сега се чуди как на базата на медицинските специалисти да отмени изборите и да даде друга дата. Ако иска да ги отменя, това е изцяло в неговите правомощия, но да се опира на това, че никой не може да му даде прогноза, е грозно, защото такъв човек в света няма. Икономическата и финансова прогноза е за октомври месец света да почне да се възстановява. Във Велико Търново Бойко Борисов посети най-голямото училище, ремонтирано с около 1 200 000 лева, осигурени от кабинета. По-рано премиерът провери строителството на автомагистрала Хемус от хеликоптер, заедно с финансовия министър Кирил Ананиев и замрегионалният министър Николай Нанков. През 4-те години на мандата правителството е дало за строежа на магистралата 2,2 милиарда лева. Борисов посочи, че сега дори по време на пандемия се строят огромни инфраструктурни обекти, които ще се използват за десетилетия напред. И за парите ни сега, с над 1 милиард и 100 милиона лева повече са постъпленията в НАП за 2020 спрямо предходната година, като събраните средства са с над 700 милиона лева над планираните. Това отчетоха от приходната агенция. Как хазната се напълни? Въпреки стагнацията в цели сектори и икономическата криза, породена от COVID-19, Николай Минков с отговорите.
Фискална дисциплина и данъчна солидарност са основните причини за високата събираемост, обясняват от НАП. Според бизнеса това се дължи на изсветляване на икономиката, високия растеж преди кризата и запазване на ниските данъчни ставки. Резултатът – близо 25 милиарда приходи в НАП, от които 14 милиарда са данъчните. Вижте и подробностите. Въпреки епидемията, бизнесът и гражданите са внасяли добросъвестно данъците и осигуровките, отчитат от приходната агенция. Виждаме една изключителна, нека да я нарека, данъчна солидарност. Защото човек би допуснал, че в условията на криза, на несигурност, отлагането на данъчните плащания ще е първото нещо, което да направи един бизнес. Всъщност това никак не е така. Нито бизнеса, нито гражданите са отлагали данъчните си плащания. И виждаме една наистина безпрецедентна данъчна солидарност, която показва едно желание за спазване на правилата. Не са се оправдали апокалиптичните прогнози за срив на икономиката. Не всички бизнеси пострадаха пряко и директно от COVID-пандемията. Независимо от това, че някои от тях бяха сериозно и дълбоко засегнати, то други, като например онлайн търговията, някои специфични други видове бизнеси, преживяха подем. През 2020 данъчните постъпления възлизат на общо 14 милиарда лева, като най-голям дял се пада на осигурителните вноски и ДДС. Наблюдава се ръст на приходите и в корпоративния данък. При кризисна година, в година, в която брутният вътрешен продукт спада и в която няма промяна на данъчните ставки, самия факт, че отчитаме повишаване на събираемостта, означава, че икономиката изсветлява. Бизнесът предупреди, че позитивните резултати не отразяват реалната икономика. Повишаването на приходите от корпоративен данък през 2020 се дължат на високите печалби от 2019, както и авансови вноски, които са правени през 2020 година. Те се определят на база на печалбите от 2019. Този ефект няма да бъде наблюдан през 2021, тъй като печалбите липсват. А ръстът на приходите от ДДС и подоходните данъци обяснява така. Приходите от данъците върху доходите на физически лица също се повишават като абсолютен размер. Тук трябва да отчетем ръста на средната работна заплата за страната, която продължаваше да расте въпреки кризата. И повишаване на приходите от данък върху добавена стойност, той пък се дължи на повишеното потребление, тъй като кризата беше основно в сектора на производството и на износа, а потреблението продължи своя ръст. Като цяло се запазва тенденцията за ръст на постъпленията в хазната, който за миналата година е около 5% спрямо предходната. Завършвам с новина от Финансовото министерство. От ведомството на Кирил Ананиев очаква 3,6 милиарда дефицит при записани в държавния бюджет 5,2 милиарда, т.е. значително по-малко за изминалата трудна за бизнеса година. Николай Минков за постъпленията в приходната агенция за 2020 година. И за един криминален инцидент, отново безразборна стрелба и изстрел в Шумен, който е можело да бъде фатален за 68-годишна жена. Тя била простреляна, докато вървяла по улицата. Жената излизала от магазин, когато усетила опарване по врата. Оцелена от стрелец с пневматичен пистолет от кооперацията от среща. Извършителят е 39-годишен мъж. Той обяснил, че е стрелял по непредпазливост. Няма опасност за живота на жената. Съчма е заседнала в дълбочина около сантиметър на врата отдясно. Без да са засегнати кости или някаква жизнено важна структура. Просто е имала късмет, че е било нещо с слаба сила и стрел. Стабилно е състоянието на 42-годишната жена, която беше простреляна, докато играела хоро на връх Нова година в Ловеч. Няма опасност за живота и по какви версии работи разследването, Мирала Дончева включваме. С подробностите, добър вечер. Добър вечер, намираме се пред блок 327 в Ловешкия квартал Младост. Мястото, на което съседите, които живеят тук, са се събрали на 1 януари малко след полунощ, за да се поздравят за новата година. По-рано днес тук беше проведен следствен експеримент. Всички участници в злополучното празненство бяха поставени на местата, на които са били и в момента на инцидента, в присъствието на разследващи и прокурори. А целта е следователите да добият максимална представа за мястото, от което е произведен изстрела. За по света и у нас от полицията в Ловеч съобщиха, че издирването на извършителя продължава и към този момент.
Иззети за експертиза са всички законно притежавани оръжия на хората в района. Проверени са всички ловци, които живеят в близост, както и всички притежатели на оръжие за боеприпаси 22-ри калибър от близките блокове. Куршумът, според очевидци, е попаднал в жената от рикошет, а една от версиите, по които се работи, е, че стрелецът се е целил в тон колоната, която е била изнесена тук. Той все още не е изваден от тялото на жената заради съображенията на лекарите, но пък това значително много би улеснило работата на разследващите. Вижте още подробности, които събрахме в следващия репортаж. В първите минути на новата година съседите от блок 327 в ловешкия квартал Младост се събрали навън, за да се поздравят. Хванали се на хоро, а след секунди 42-годишната Теодора Тодорова била повалена на земята. Първоначално всички помислили, че жената е припаднала, а един от съседите неволно заснел ситуацията. Лявата ми страна се получава този ехтеж, този звук, който е. Никой не е очаквал. Всяка година се събираме така, никой не е се случвало такова нещо. То стана за секунди. Нали, в първи момент си помислих да не биде инсулт нещо такова. Но след това видяхме, че тече кръв от лявата и страна. По-късно обаче станало ясно, че Теодора е простреляна. Кой веднъж ми казаха, жена ви падна и аз се затичах и я видях, че е паднала. То на клипчето се чува след зад нея сено някой гърми. Нямате. Може и някой да е гръмнал в посоки. Опасност за живота на 42-годишната жена няма. Тя остава за наблюдение в университетската болница в Плевен. Куршумът все още не е изваден от тялото и заради съображения на лекарите. А от полицията в Ловеч днес отправиха апел към всички граждани, които разполагат с информация за инцидента, да съдействат и да подадат сигнал до районното полицейско управление. Благодарим ти, Мирала Дончева, за простреляната на нова година жена в Ловеч. И към тема, която продължаваме да следим, 18-годишния младеж, който стреля с газов пистолет, за да сплаши друг млад шофьор на Пловдивски булевард, е освободен от ареста с мярка подписка. До 7 дни трябва да приключи разследването по образуваното бързо производство, съобщиха от прокуратурата. БНТ разполага с ексклюзивни кадри от моментите преди стрелбата и предполагаемата гонка между двамата младежи. Видеозаписи от улични камери, предадени на разследващите, са запечатали екшена в неделя вечер. Тогава, според очевидци на един от централните пловдивски булеварди, шофьори на 18 и 19 години първо се преследват, а след това по-младият стреля в движение с газов пистолет. По тези записи криминалистите продължават да уточняват дали преди стрелбата двамата младежи са участвали в гонка в центъра на града. Става дума за момче на 18 години, което управлява един мощен автомобил. Изпреварило опашка чакащи автомобили на светофар на въпросния булевард, което е било основната причина да възникнат спорове с другите водачи. Установено е, че 18-годишният младеж е стрелял 3 пъти с законен газов пистолет. Затова е обвинен в дръзко хулиганство, за което законът предвижда до 3 години затвор. Той обаче е с чисто съдебно минало. Затова може да бъде глобен от 1000 до 5000 лева и да бъде лишен от право да шофира за 3 години. Стрелецът е имал книжка едва от месец. От Асоциацията на пострадалите при катастрофи припомнят, че в последните 7 години у нас са обсъждани различни законови промени, които да ограничават младите шофьори. Като например първите 6 месеца младите водачи да имат предложител или през определен период да не могат да шофират автомобили над 100 конски сили. Подобни ограничения има в 14 европейски държави. Няма опасност за къщите близо до падналата вчера част от подпорна стена в Кочериновското село Пороминово. На този етап не се налага хората да бъдат евакуирани от домовете си. Това прецениха експерти от геозащита Перник, които днес извършиха оглед на терена и увредената стена. На мястото на инцидента е Владислава Миланова. Здравей, има ли опасност от свличане на още бетонни блокове? Добър вечер. Остава затворен пътят, на който падна част от подпорната стена.
тъй като според специалисти от геозащита Перник има възможност още от блоковете да рухнат всеки момент. Близо 2 часа продължи оглед на специалистите днес, като до дни се очаква да излезе тяхното становище за здравината на стената, а също така да бъде решено и дали цялото съоръжение, построено през 2006 година, ще бъде премахнато и построено наново или само укрепено. Всички, които живеят в близост, останаха по домовете си. Лошо строителство е причината за рухването на част от подпорната стена, според експертите. При всички случаи има конструктивно неиздържана подпорна стена. Това е видно и с просто око. Да, няма. Има задържане, водонасищане на масива зад подпорната стена, така че доста недобро строителство, меко казано. Да, твърде дълга стена, висока, няма лошо фундирана и несъобразена с условията. Втори ден в Пороминово хората не спират да обсъждат инцидента с падналата стена. Ако на някой си го казал това, че ще падне, той ще те вземе за луд. Тук, не дай Боже, минал е някой с кола или някой е застанал тук млади жи. Ток му е. Па, дека е през нощата, е немало хора. Иначе може да има и някой смъртен случай. При огледа експертите установиха, че няма опасност за къщите, които се намират в непосредствена близост до мястото, където се образува свлачището в Пороминово. Сградата на кметството обаче остава затворена. Сериозен е проблема, не бива да се пренебрегва, така че и кметството, и всички служители и съответно ползващи тази сграда трябва да бъдат евакуирани, преместени и съответно да се наблюдава и пътния участък, който е отгоре. В сградата на кметството се помещават и кабинетите на медицински лица, както и магазин. Всички те временно ще бъдат преместени. Ми фелшера и лекара сигурно ще ги сложим в читалището, ще ги преместиме. А за магазина, не знам, ще видим как се развият нещата. За възстановяване на разрушената подпорна стена от кметството в Кочериново очакват финансова помощ от държавата. Проливните дъждове създадоха проблеми и на други места в Благоевградско. Повече от денонощи продължи разчистването на кално свлачище край Петрич, което затвори пътя към 4 села в района. В ранния следобед днес участъкът беше напълно разчистен. Вода, пълно е вода. Много вода беше. Цяла вечер беше. Ако не сопреше, не знам. Ние бяхме загазили яко. Интензивните валежи в община Петрич, които продължиха повече от денонощие, най-вероятно са свлекли горски скати и са затлачили водостока. Вчера той прелял. Десетки тонове кал и земна маса са се изсипали върху пътя между Яворница и Камена. Просто беше много силна бурята, проливните дъждове 24 часа и от самата планина се добранесоха съчки и шума, листовка, където е отпаднала, запуши водостока. Снощи пътят временно беше затворен, а хората трябваше да използват обходен маршрут с около 20 км по-дълъг. Разчистването на калната маса продължи до днес след обед, иначе водостокът се почиства периодично. Все пак и дъжда беше проливен и продължителен. Има и наноси от шуми, от клони от дървета. И ако трябва да сме откровени, ние поне по селата не разполагаме с почти никаква работна сила, с който реално да ги вършим тези неща. Проливният дъжд не е нанесъл други щети в общината. И към данните за COVID-19, у нас от последното денонощие 1029 са новите случаи при направени доста сериозен брой тестове. 10774. Това означава, че 9,4% от изследваните са заразени. Три области на страната вече са в така наречената жълта зона. В Кърджалийско, Габровско и Разградско. Заразените с коронавирус вече са по-малко от 119 на 100 000 души. Данните са от седмичния анализ на Националния център по заразни и паразитни болести. На този фон вече тече подготовката за преминаване към втора фаза от плана за вакцинация. Тя обхваща учителите и домовете за възрастни хора. 15 000 домуващи и 11 000 души персонал имат право да се вакцинират. Колко от тях обаче имат желание да го направят, обобщава Майя Димитрова.
Здравейте! До края на седмицата вече трябва да е ясно всъщност колко ваксини ще са необходими за домовете за възрастни хора и какъв всъщност ще бъде броят на желаещите да се ваксинират. Това е нужно, за да не се изхвърлят флакони с ваксината, които няма да бъдат използвани в срок. Очаква се имунизацията да започне, след като бъдат осигурени достатъчно ваксини за медиците на първа линия. Повече в репортажа. Не е напускала дома за стари хора от март. Айде така от разстояние, да не си през вратата. Господинка Кръстева вярва, че само ваксината може да й върне свободата. Първа се записах, аз не съм се виждала децата, внуците от 2 години няма ги тук и затова може би ще пътувам. Трябва да съм здрава, искам да живея още. Близо 80% от настанените в този дом в Бургас са поискали да се ваксинират. На този етап е съвсем нормална цифрата. В домовете в цялата страна се съставят списъци с желаещи. Те ще бъдат предоставени на регионалните здравни инспекции. Самата вакцинация ще се извършва с помощта на мобилни групи, които според подадения списък ще идват с нужния брой дози от ваксината. В столицата и в 4-те екипа ще има лекар, сестра и по 2 общински служители. Идеята е на мобилния екип е влиза в този дом и всички желаещи, които има, се вакцинират, като ще има резервен екип, който ще доставя ваксини в случай, че не са стигнат предвидените или по списъка колко са човека, но предполагам, че за ден най-късно до 2 ще бъдат обслужени домовете. Петър Гьошев от Дом Надежда в столицата още не е взел категорично решение, въпреки че вече няколко пъти са му обяснявали за ваксината. Казаха, че е противо COVID-19 и много успешно. По-нататък, ако всички се ваксинират, и аз се ваксинирам. Това е нещо ново за хората и повечето реагират с това, че нали, ще помислят, ще видят, ще решат допълнително и така. Но да ви кажа, все повече и повече хора решават, че ще се ваксинират. 700 възрастни са настанени в социални заведения в Русе. Според общината, ситуацията с желаещите ваксина е много динамична. Вчера към момента на подаване бяха само 11, сега към настоящия момент са 170 човека, които са изявили желание. Повечето от пожелалите ваксина са от Дом Възраждане, където през лятото имаше огнище на COVID-19. Към момента имаме настанени 178 потребители. От тях 100 човека са желаещи да се ваксинират. Повечето от тях са съгласни да се ваксинират, защото се притесняват да не се разболеят и е нормално. Ваксинацията в домовете за възрастни хора се очаква да започне най-късно до 2 седмици. Коронавирусът по света. Във Великобритания, която от днес е в 3-та пълна карантина, вече са вакцинирани 1 300 000 души. Правителството отпуска помощ за бизнеса на фона на нарастващия брой заразени. В Европейския съюз Хърватия няма да облекчи строгите ограничения след 8 януари. Франция пък ускорява стратегията си за вакцинация. Отвъд океана най-смъртоносната седмица в Съединените щати. Регистрирани са над 18 000 жертви на COVID-19. Още за вируса и ваксините от Теодора Гатева. Британците са задължени да останат по домовете си за трети път от началото на COVID-кризата. За сега, поне до средата на февруари. Без решителни мерки, здравната система ще се окаже претоварена до дни, каза премиерът Бори Джонсон. И добави, излизането е възможно само за пазаруване, търсене на медицинска помощ, спорт и бягство от домашно насилие. Учебните заведения минават изцяло в онлайн режим. Подобни са мерките в Уелс, Шотландия и Северна Ирландия. Великобритания сред най-засегнатите от коронавируса в Европа. В опит да облекчи бизнеса и да помогна на икономиката, властта обяви пореден спасителен пакет. За да подкрепим бизнеса в този труден момент до пролета, обявихме допълнителна помощ на стойност 4 милиарда и 600 милиона паунда за най-засегнатите сектори, които бяха помолени да затворят. Те ще получат от държавата безвъзмездно и еднократно до 9000 паунда. Утре се очаква Европейската агенция по лекарствата да даде зелена светлина на ваксината срещу COVID-19 на Модерна. След бавното начало Франция обяви промяна в стратегията си за ваксиниране. Ще засилим, ускорим и опростим стратегията си за вакцинация. Освен медицинските лица, започва активна вакцинация на пожарникарите и социалните работници над 50 години. До края на януари ще бъде регулирана и имунизацията на обитателите на домове за възрастни над 75 години. Въпреки растящия брой заразени, руснаците окупираха местните ски курорти.
Отвъд океана. Първи случай в щата Нью-Йорк на новия по-заразен щам на коронавируса. А в Калифорния военни от Националната гвардия започнаха обучение, за да се включат в помощ на болниците в щата, които са претоварени заради COVID-кризата. Решаващ вот в американския щат Джорджия гласува се за две места в Сената, а от изхода зависи коя от двете партии, републиканската или демократическата, ще има мнозинство в горната камера на американския конгрес. Това става ден преди конгресмените да утвърдят избора на новия американски президент. Как се стигна до тук и защо залогът на този вот е толкова голям не само за американците, а и за света? В студиото е Цветелина Йорданова, която следи американските избори. Здравей, Цвети! Добър вечер! Наистина, Джорджия е решаващият щат за баланса на силите във Вашингтон, между Белия дом и Капитолия. Защо само там гласуват повторно? В щата с население около 10 милиона души, законът изисква всеки кандидат за конгреса да спечели поне 50% от гласовете. Това не се случи през ноември и така се стигна до тук. Двама републиканци, Кели Лофлър и Дейвид Пърдю, се борят да запазят местата си в Сената. Достатъчно е един от двамата да победи, за да могат републиканците да доминират в горната камера, макар и с крехко мнозинство. Срещу тях се изправят двама демократи, това са Джон Осов и Рафаел Уорнък, които се надяват да повторят успеха на Джо Байден. Той спечели президентския вот в Джорджия и стана първият демократ с подобно постижение от 20 години. Триумфът му беше потвърден, след като бюлетините бяха преброени три пъти и спечели с разлика от 12 670 гласа при 5 милиона подадени бюлетини. Демократите вече имат мнозинство в камерата на представителите, а ето как изглежда разпределението и в Сената. 48 места за демократите и 50 за републиканците при общо 100 места. Републиканците имат нужда само от едно място, както вече казахме, за да доминират. Демократите обаче се нуждаят от двойна победа и ако това стане, силите в Сената се изравняват. В този случай по Конституция решаващият глас е на вице-президента Камала Харис. Така президентът Байден ще може да разчита на пълната подкрепа на Конгреса. При подобен огромен залог, кампанията остана ожесточена до последно. Вижте още в репортажа. В ръцете на избирателите в Джорджия е бъдещето на Америка. Те ще определят дали програмата на президента Байден ще се изпълни през следващите 4 години така, както обещава, с подкрепата на Конгреса. Или републиканците ще могат да му се противопоставят в областите, където имат противоречия – здравеопазването, климата, човешките права. И Байден и Тръмп агитираха до последно в Джорджия. Един щат може да начертае курса не само за следващите 4 години, а и за следващото поколение. Радикалните демократи не биха се спрели пред нищо, за да получат властта, към която отчаяно се стремят, дори явната кражба на изборите, която се опитват да извършат. Няма да допуснем това да стане. Гласуването е на фона на скандала с опита на президента Тръмп да накара брат Рафенспъргър, виш щатски служител, отговорен за провеждането на вота, да промени резултата, като изнамери близо 12 000 гласа за него. Пределно ясно е, че за съжаление той не спечели. Казвам го като републиканец. А като щатски секретар заявявам с увереност, че президентът Тръмп не е победител в щата Джорджия. Над преварата за сенатските места между републиканците и демократите в Джорджия е нажежена, а изходът непредвидим, тъй като прогнозите дават разлика между претендентите в рамките на 1%. Около 3 милиона души или близо 40% от избирателите в щата са подали бюлетините си предварително. Ако двамата демократи спечелят, Конгресът и Белия дом ще са в ръцете на тяхната партия едновременно, за първи път от победата на Обама през 2008. Изборите ще се запомнят с драстичния опит на действащ президент да хвърли сянка върху избирателната система на страната, а опасенията са, че заради скандалния телефонен запис, в който Тръмп иска да му се осигурят гласове, много избиратели няма да се явят днес пред урните. Дали това ще стане, ще разберем утре. От резултата зависи и дали Байден ще успее да промени наследената от Тръмп Америка. Цвети, благодарим ти, Цветелина Йорданова, за вота в американския щат Джорджия. Китайски финансист получи смъртна присъда по обвинения за корупция и двуженство. Лай Сяомин, бивш председател на една от най-крупните държавни компании за управление на активи, е злоупотребил с положението си и е поискал подкупи в размер на 260 милиона долара, постанови съдът. Освен това, той е живял с друга жена, освен съпругата си, от която има деца. Бившият член на Китайската комунистическа партия е направил самопризнание, излъчени по държавната телевизия. Имуществото му ще бъде конфискувано.
най-тежкото наказание, е част от мащабната борба с корупцията на президента Си Цзинпин. Според критици, тя служи за разправа с негови политически опоненти. У нас заради уронване престижа на партията, изпълнителното бюро на БСП ще предложи на Националния съвет председателят на областния съвет в Пловдив Георги Гергов да бъде изключен. Решението е взето на днешното заседание на изпълнителното бюро след приемане на доклада на работната група. Тя беше създадена по повод свикването на в нарушение на устава на заседание на Пловдивския областен съвет и се оглавява от Кристиан Вигенин. Предстои Националния съвет на БСП да се произнесе по предложението. Поредно признание за български учени. Станфордският университет проследи работата на близо 7 милиона учени. Резултатът? 12 от Софийския университет и още 25 от Българската академия на науките са сред първите 2% от най-добрите в света. Срещаме ви с двама от най-добрите сега. Формулата на успеха е да харесваш това, което правиш, нали? Да му се отдадеш. Първо, работа, много работа, наистина денонощна работа и второ, екип. 2% не звучи много, но когато си сред първите 2% от най-добрите учени в света, нещата се променят. Изследователите са групирани в 22 области и в 176 подобласти. Аз видях трима Нобелови лауреати след мен, което естествено не е реалистично. И това ме кара да се чувствам приятно, обаче в някакъв случай да налетя в облаците. Имаме изследвания по няколко теми. Търсим къде са границите между живото и неживото в природата, как е възникнал живота. Професор Витанов – физик. Професор Денков – физико-химик. Хора на точните науки казват кратко и точно. Науката у нас се развива добре. Усещането, че науката е важна, за щастие почна да се връща в България. Бяха създадени центрове за върхови постижения и центрове за компетентност за стотици милиони левове. Оценяват високо и новата зависимост при финансиране. Качество, пари. И вследствие на това се забелязва сериозно раздвижване и се повишават публикациите както на Софийския университет, така и на България като цяло. Навсякъде учените трябва да са тези, които да кажат експертно мнение, след това разбира се политиците трябва да вземат решение. Казват, че в условията на коронавирус се е нарушил ритъма им на работа, но пък успели да се пренастроят. Експериментите ги организираме по начин, по който в лабораториите имаме по един-двама човека в големите лаборатории. Наруши се контакта ни с колегите. Но от друга страна, човек пък има повече свободно време. Един добре организиран човек може да извлече известни позитиви всъщност от тази ситуация. Пожелават си още повече позитиви за българската наука. И за свободното ни време сега, в условията на коронавирус, танцовите и музикалните школи искат да отворят отново и да възстановят работата си с деца. Те настояват за преразглеждане на заповедта на здравния министър, с която се забраняват заниманията от музикалното, танцовото и творческото изкуство. От бранша определят ситуацията като дискриминиране на изкуството спрямо спорта. Притесняват се също, че ще има и отлив на деца. Репортаж на Цанка Николова. Не мога да танцувам тук. Искам в залата. Такова е желанието не само на Моника. За отваряне на танцовите и музикалните школи настояват и деца, и родители, и преподаватели. Това все пак е къща, не е балетна зала. Нямаме тези огромни зали, подходящи да танцуват децата. Опитваме се да направим от столчета станки, където те да могат да тренират. Не се получава. В балетната зала обучението е съвсем различно. Имаме освен визуален контакт и физически контакт. Ние трябва да им помагаме да усещат краката си, ръцете си, цялото си тяло, докато танцуват. Няма как това да се случи виртуално. А репетицията дистанционно е предизвикателство за родителите, болезнена за преподавателите и неефективна за децата. Полупалци, двете пети напред. Добре, слизаме. Хората от бранша намират заповедта на здравния министър за двусмислена. Според тях ситуацията води до дискриминация между децата, занимаващи се със спорт, които могат да тренират спрямо децата, които посещават школите за изкуство. Ние зареждаме именно елита на нашата нация, хората, които създават културата и лицето на България. В никакъв случай не омаловажаваме, още веднъж казвам, вируса. Ние сме от първите, които сме лишени от правото на труд и ще бъдем от последните, на които ще ни бъде дадено това право. Държава
народ без културни ценности, без да уважава своята култура, е варварски народ. От бранша твърдят, че над 90% са засегнатите хора и настояват за среща с здравния министър. От Здравното министерство заявиха за БНТ, че следят непрекъснато хода на пандемията у нас и след положителен периодичен епидемиологичен анализ ще предприемат мерки, с които да се даде възможност да се възстановят дейности с значение на физическото, психическото и социалното развитие на обществото, в това число танцовите, творческите и музикалните дейности. Сега ще ви разкажем история за вяра, светлина и ангели. За силата да приемеш диагнозата като дарба. 7-годишно момче с аутизъм рисува картини, в които главните герои са ангели и доброто, което винаги побеждава. Малкият Филип вече има много почитатели, които подкрепят изкуството му. Филип е на 7, усмихнат, но мълчалив. Обича животните и шоколадовите яйца, а от година рисува картина след картина. Във всеки негов сюжет има ангели. Аз някога сюжетца картина не съм задавала или нещо такова. Явно това вижда и това възпроизвежда. Майката на Филип предполага, че с картините си той ни показва своя вътрешен свят. По-красив от нашия със сигурност, като гледам, че от сега такива мисли му минават и... И смисъл от такива разкошни неща вижда, блазя му бих казала за с неговия си вътрешен свят. Майката на Филип подглежда сина си сама и споделя, че изпитва трудности. Публикувала картините във Фейсбук групата «Купи подарък от майка на дете с увреждане» и за голяма нейна изненада свършили заброени минути. Много се очудих, че има такъв интерес към тях, смисъл, че ми изглеждат по-скоро като детски рисунки. Не виждам нещо чак толкова в тях, но хората много ги харесват. Албертина чула диагнозата аутизъм, когато Филип бил на 4. Първоначално я приела като присъда, а след това видяла неговата дарба да рисува, а в нея и лек за страха си, че някой ден Филип ще трябва да се справя с живота сам. Пожелавам си да стане велик художник един ден. Там няма да има нужда от мен. А след интервюто десетки ангелски картини отново отпътуваха към градове в цялата страна, за да носят вяра и надежда. Преди да видим какво ще е времето у нас, поглед към Марокко, защото снегът там не е съвсем обичайна гледка. Снегът падна в планинските райони на африканската страна. Годината там започна с студ. Националната метеорологична дирекция прогнозира падане на температурите между минус 3 и минус 8 градуса в различните провинции. За времето у нас, след малко Сева Кикерезова, а за спортните новини в студиото е Илия Илиев. Здравейте! Валежи! И след тях днес слънце. До кога така, Ева? Добър вечер! Да, оправдаваха се предупрежденията за значителни количества. Почти 60 литра на квадратен метър се изсипаха в Кюстендил за около денонощие, което е повече от месечната норма за месец януари. След временно спиране отново ще вали, като с очакваното застудяване ще има и сняг, не само в планините, а подробности след секунди в прогнозата. Тоест, вече зимата започва да идва. Идва, да. Добре. Промяна на върха в Левски. Илия ще ни каже повече. Както има, така и няма промяна. Здравейте от мен. Павел Колев входира днес молбата си за напускане като изпълнителен директор на Левски, само че той ще остане на този пост. До кога, самият той също не знае, докато му се намери заместник. Подробностите след малко. Благодарим ви. Времето и спорт след малко. Още новини в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.